Защото като влезете в магазина, не знам дали обърнахте внимание преди половин час или преди един час, а тук вие не давате никакви компенсации и вдигате минимално осигурителен доход. Толпа, после бия, бия. Е, тук горе за това ме е сплеснато. Разбираш, горе, на клокотница, аз сапун, колко пъти съм му казвал, викам, ти дай, викам, 2 кила моркови, пък после викам, мини в Сърбия, и ми се обади по телефона, защото казва жена ми, еми няма салфетки, викам, ми няма, няма, защото едното не може да се измери с другото камионче на детето, което му купих за нова година.